Ее! Четвъртия взима парите и... Това е грозната политика за народа с Ама кой ще си? Ама виж сега, сега. Къде се махна ръката, почва. Ама виж сега, виж моята виж. Спрея. Ама виж, спрея. Атера. Давай. Къде се махна ръката, почва с момчета. Камерата, брат. Снимаш ли? Какво прави ти, бе? Аз питам дали си снимаш ли? Аз мисля. Чай, то ти си... Мини от нея страна. Той малко има преимущество. Добре, да. Мини от нея страна. Андра Зайта, нига. Ама спрей. Wait a minute. Сега ще го предадем. Ема, сега пак. Европейско. 16 добре. Добре ли сте? Ще те лепна, аз ти казвам. Малко може да пишаш. Не, те е добре, не. Така е добре. Къде се махна ръката, почва. А, така. Преврата по-бързо. Just, айде поди да ти гади. Аре, съм преди. Айде, бъде. Къде е лева? Къде е лева? Спот, ще спот. Спот,